С тренера ще гатнем. Аз съм пазил за там, ще има някакви мани. Штимбенци, бобче. Гъбена. Тежка неделя. За Ютуб. За Ютуб, да. Трябва да кача днеска, напомня, че им да вас имам всичките. Става, най-извисите. Продължаваме. Друга дестинация. Жирана. Камено претилче. Малка авария с колата, масалци. Едни бързи голфове. С полото малко стана да глъхнем във всички Volkswagen форуми. Искам да запомните този голф. Не върви. 250 с пола 1.2 на газ. 4 човека и го дръпнахме. След супичката. Мисля, ще трябва, че има едно яко място. Ако на обратно се виждава, кафе с сладкарница, уют. Да видим кое има за папкане. Малко е студено. Вчера беше 17 градуса, не така 6. За сладкото всички нареди на опашка. Значи да не ходиш пред Джимчук и Хая, в Жеравна изгониха. Да. Никакво отношение. Да, отношението ни нулево, парите ни върнаха поне. В главните роли ничо не иче. А, не, аз не съм бил, аз бях толкова. Аз съм болен от коронавирус. Та искаш да ме изгоните. Голяма агресия. Това българщината. Направо сме потресили от отношение. Аз един да съм сериозен, а ще бях така как да пусна направо. Аз сметка на уют. Че от другото, нали ви казах, изгониха на кардинално, скандално. Панери, маси хвърляхме. Чакаме и полиция най-вероятно, скоро. Е, сега ще стигнем куша един. Днеска пак анти-фитнес храни. Бисквито на торта. И банички. И банички, да. Кумчи. Сло кумчи. Камерата запалена, топличко. Сега ще видим, ще дегустираме. Дали е развалена тортата? Топ! Продължаваме влога, малко се забавихме след кълбуската на среща в Жирана. Шерифа дойде на арестува 24-ка. Едва се измъкнахме. Смихме дестинацията с Кодио да хапнем пак нещо, че не сме яли днеска. Както така, един часа и не сме яли 4 пъти вече. Качамак. Почваме дегустация. Флинца, беричка, стела. Той качамака е уникален. Аз четах на края към няма. Той Крис, това нещо е топа. Значи работа е рязко ескалира. Работа е рязко ескалира. И продължаваме напред. Чакаме някой да ни каже нещо, да набием някой, да се скараме. Агресивна група сме. Сега като се найдем, ще успокоим нервите. Много интересен сол. Няма лошка вкус. С нашия мини влог героица изморени. Хапнаха, отчаяхме се от живота и се прибираме. Ужива поздраво. Всички сме лека нощ. Да, малко ще има мълчанието. Ще се разсърдим един на други. Без да тренирам. Без да тренирам, по-яко. Да.